Всеки мисля, че има приятелка, която постоянно се оплаква от мъжете и постоянно казва: аз съм такъв хубав човек, а пък на мен ми се падат някакви гадни мъже, мъже, които ме лъжат, мъже, които изневеряват, а пък аз всичко давам за тях, всичко правя, много добре се държа с тях, а те защо така се държат с мен, аз не заслужавам това и така нататък. Всеки съм сигурна, че в живота си е имала една такава приятелка, която нон-стоп се оплаква от живота си, нон-стоп нещо ни е наред. И ето, мили хора, това е типичен пример за ролята на жертва. Когато не поемаме отговорност за себе си, не поемаме отговорност за собствените си избори и това, че не осъзнаваме, че ние създаваме реалността. В момента, в който осъзнаем, че създаваме реалността, осъзнаваме как ние привличаме със своя аз в момента ситуации, хора, които всъщност ни показват само и единствено къде трябва ние да работим, какво имаме да отработваме, с какво трябва да се справим, дори новите качества, които ни трябват. Ето, например, ако искаме нормален партньор, човек, който не ни изневерява, човек, който ни цени и така нататък, какви качества ние трябва да притежаваме първо и такъв човек да сме ние, за да привлечем съответния партньор, който ще има същите качества. Но пак казвам, първо ние трябва да станем този човек и първо ние трябва да изискваме от себе си, чак тогава от другите. Защото нещата работят точно така. Не получаваш това, което искаш, а това, което си.